Листата на чушките ви пожълтяват, а вие се чудите каква е причината. Това е ясен сигнал, че на растението му липсва нещо важно. Най-често проблемът не е в поливането или липсата на слънце, а в недостига на един ключов елемент – магнезий. Магнезият е в основата на хлорофила, който дава зеления цвят на листата. Но не бързайте към скъпите торове от магазина. Решението е просто, евтино и се нарича английска сол или магнезиев сулфат. Рецептата е изключително лесна. Една супена лъжица на 5 литра хладка престояла вода. Разбъркайте добре, докато се разтвори. С готовия разтвор можете да полеете растенията директно в корена. Или за по-бърз ефект да напръскате листата с пулверизатор. Правете това рано сутрин или късно вечер, за да избегнете слънчево изгаряне. Но запомнете най-важното правило. Не прекалявайте. Едно такова подхранване на всеки 2-3 седмици е напълно достатъчно. Резултатът – листата ще възвърнат своя наситен зелен цвят, а самите растения ще станат по-силни и ще ви дадат повече плод. Опитайте този лесен метод и се насладете на богата и вкусна реколта.